Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с четвъртият урок от серията за PHP REST Framework. Обещах ви да правим Exception Handling, обаче няма да е това. Ще правим сега връщане на съобщения, т.е. не връщане на съобщения, ами рендиране на резултати. Примерно, аз сега искам справя си RESTful API и искам данните ми да поддържат JSON, XML, примерно. И за да си върна, примерно, потребителите в JSON, мога да напиша просто наклонена users или да напиша наклонена users.json. Ако искам в XML, да си ми бъдат в .xml. Ако искам в HTML, да си ми бъдат в .html. Какво ще правим сега? Ами ще правим в зависимост от това потребителят какви данни, под какъв формат иска данните да му бъдат върнати. Такива ще бъдат върнати. Там, откъде започваме? Ами от най-базовото. Предлагам в конфигурацията, ето тук в App, да си дадем един content type, в случай да си бъде под разбиране JSON. Така, и сега нека да направим един нов клас, който ще се казва Output, който ще си има namespace mrest. И всъщност тук сега ще си направим, всъщност ще е необходима нова папка, която ще си казва Output. Това да бъде в Output, тук да имаме един нов интерфейс, ай Output, който също е с този namespace. И така. Сега какво ще му дадем на този namespace? След малко ще видим. Но първо, тук output ще имаме public static function init. Ще правим си пак singleton. Private, т.е. до конструктора, между другото в Autoloader-а не е private, сигурно сте си викали, ах, той не знае как да прави Singleton. Така, private и тук private. Така, сега проверяваме, ще остана право си копното тук. Така, за да не пишем излишен код. Готово. Сега. Сега нека да направим една нова функция, която примерно има метод, който ще си казва public static function render date. Данните задължително трябва да бъдат масив. Затова ще правим проверка, ако не са масив, да върне, т.е. да хвърле exception. Exception ще бъде примерно invalid data. Render. И ако всичко е ОК, просто ще ги рендираме, също не знаем как, но след малко ще видим. Така, сега, тук стигнахме, сега нека да зададем типа. Правим си едно ново статично свойство, което ще се казва content type, предлагам под разбирането да бъде JSON. Сега, за какво направихме този интерфейс? Ами за да можем да си направим хендлинг на всеки един от контент тайповете, които искам. И сега, примерно, в output ще си създам една нова папка. Полагам контент types. И първата, примерно, ще си казва, първият output ще си казва JSON, който ще бъде с mrest, наклонена output, наклонена content types. Така. И който задължително ще имплементира iOutput. И така. Сега, какво трябва да има всеки един клас, който е имплементация, който имплементира iOutput? Ами ще имаме, единствено предлагам, public function, public static function,
който да се казва, тази, този метод, примерно да се казва парс. И сега това ще е. Сега тук грешка ще ни върне ли? Ето, имплементираме. Така, трябва ли да бъде? Сега не съм се замислил дали трябва да е. Но, ето, парсване на данните. И сега просто правим return JSON encode date. Тук няма нужда да правим проверка дали вече данните са валидирани, защото ги валидираме директно в output класа. Ето тук правим проверка. И ако вече данните са имплементирани, какво правим? Ами, трябва да извикаме по някакъв начин ето този клас, неговото свойство и неговият метод pass. Ами, как да го направим? Ами, значи, честно да ви кажа, сега ще пробваме няколко начина, който стане по него. Нямам си идея. Ето, просто да напиша сега JSON content types. Сега. Ще направим така class name. Да се казва content types на колена. Колена. Self content type. И да правим проверка. И class name, тоест class exists, class name, тоест ако не съществува, ще в грешка, че не съществува, class, class name does not exist, или по-скоро was not found, защото той може да съществува, обаче да не бъде намерен. И така, сега, какво правим? Ами, class name, ето така, две точки, parse, date. И, общо взето, така, и си правим header, обаче, ето това тук ще си го декларираме. Public static function get header. Тук ще бъде случая application на плана на JSON и в output тук задължително това също трябва да имплементираме тук. Как се каже header get header. Сега вече би трябвало да е окей, тук само естествено header и header ще бъде class name .get header. Ами, сега да ви кажа честно, би трябвало да работи. В момента нищо не би трябвало да стане, а предлагаме ето тези грешки тук да ги махнем от class name и mrest, instance of mrest. Така, махме ги. Махме ги. И тук ще видях, че в AutoLoader тук имаме един проблем. Ето тези неща. Трябва да ги махнем, защото всъщност, то не трябва да ги махнем, но имаме проблем, имаме бък, че всъщност ние проверяваме дали съществува, обаче не го инклудваме никъде. И затова ето този exception ще го махна от тук и правим проверка тук отдолу, ако няма файл пат или не е четим, още грешка, в активен случай просто го инклудваш и спираш и мислиш за него. Чакайте от това да ти кажа честно. Ето, всичко коректно за сега. Тъм, да продължим нататък. Set content type. Трябва да направим и такъв метод. За това, когато искаме да можем да
сме custom content type. То спомни set content type ми... Да, защо са content type. И тук си я правим self content type. Правилно content type. И... Сега си мислят тук или да бъде или да не бъде тук. Но най-добре... Ето това ще му дадем по стойност. Nope. И в конструктора default ще си връща self, нали, да, self custom type type, ще му дам private static default content type равно на json. По дефолт да си бъде това. Сега поправиме, ами сега голяма каша стана. Първо правим метода за задаване на контент тайп. И то контент тайп задава някакъв нов контент тайп. И тук трябва да правим проверка дали контент тайпа съществува. И ето това го взимаме от тук. Правим това. Class name контент тайп равно на това. Ако класът съществува... Как класът съществува? Ами, кажеш окей, готово. Окей. Тоест, ако не съществува, казваш, че не съществува. А пък ако съществува, си на свойството контент тайп, задаваш контент тайп, който е подаден от тук. И така. И тук в рендер, клас name, просто ще бъде равно на... ще направим още един метод, който ще бъде private static function, който ще се казва get type class. Get type. Така, get type class name. Така, get type class name и тук просто връщаме return, ето той нещо. Тук. Вместо сега. Вместо това. Контент type. И тук вместо това просто извикваме ето този метод. И сега трябва всичко да е точно. Нека и тук get class name self. Sleep self content type. Така. Нищо не би трябвало да стане, защото това никъде не го извикваме. И предлагам нека да го извикаме. Какво става това? Ами... Тук някъде. Всъщност да ви кажа честно, тук няма смисъл да имаме функция. Няма смисъл да правим инстанция на обекта. Просто това го махаме ето така. Го махаме, защото няма абсолютно никакъв смисъл, защото не се възползваме от това. Ето. Така. Просто правим инициализация. И self instance равно 3 и ще го преименуваме в self instance на load. Добре. Карте от контент тайп. Вече би трябвало всичко да е тип-топ. И... Така. Контент тайп. Значи ето тук просто правим output. Output. Така. Init. И кой контент тайп? Ами. Конфигурацията. Контент тайп.
Сега, ето тук има само едно наредно нещо, че трябва да бъде namespace output. И сега нека да видим дали работи. Ами, почти. Ето тук. Ето, вече ви трябва всичко да е ОК. Или поне да не вършите exception. То стана още по-зле. Така, казва ни, абе, най-над тук класа не съществува. Autoloader, очевидно преди малко не сме го фикснали особено добре. От линия 40, коя беше? Линия. 41 връща той exception. Ако няма файл path, или не е четим. Ами, сега, какво да ви кажа, принципно, може би нещо не сме го сложили на правилното място. Не, видите си. Аз ви бях казвал миналия път, че нещата нямам предварителна подготовка и директно ги пиша пред вас и затова понякога се чупят. Но това просто това се случва, защото да видите как всъщност се пише код в истинският случай. Казва се, че не е дефинирана променливата файл пат. И тя всъщност... Странното е, че всъщност е дефинирана, ама не баш. И тук това се изпълня без проблем. И нормално е да връща тая грешка, защото... Вижте, що... Class Content Types was not found. Т.е. това нещо се чупи от тук, от output. И... това трябва да бъде M... Rest, но да бъде просто така. Текущият namespace. Наклонена, content types, бла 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 бла. Да видим сега ОК ли. Rest. IO output was not found. Rest, къде това се получава? Ами да, тук няколко пъти тези неща преди малко не ги бях съобразил. Продължава да си върши тази грешка и ето тук това трябва да му редактирам. Проблема е, че съм объркал неймспейсовете и там се чупят нещата. И ето най-накрая работи. Тъм. Сега, ако искаме да рендираме нещо, нека ето тук примерно искаме да рендираме output. Output примерно рендър. Примерно name, примерно Peugeot. Я да видим дали всичко е ОК. Хубавото е, че всъщност, ето както виждате, вече това е JSON обект, т.е. конвертирал се към JSON този масив, но хедъра не е коректен. Затова просто пишем content type и вече би трябва всичко да е ОК. И точката забравихме, че тук трябва да изгладна по контент тайп. Ето, не е пешо, без никакъв проблем. Резултатът се връща в application наклонена JSON. И продължаваме в следващия урок нататък. До скоро!